Започваме. Всички Добре. сме с нетърпение. Така, здравейте, момичета. Аз пак да повторя, наистина много се вълнувам, въпреки че не ми е за първи път. Преподавател съм от 2020 година по системата на Фумико Такацу Face Yoga метода, създадена преди 20 години всъщност тази система. А, с, а, Ще работим с продуктите на дотера и с много техники, които са кратки, бързи, така ще си ги въплащаваме в ежедневието, без да се усетим, така че да имаме резултат, а в същото време да не се натоварваме допълнително физически или психически, че имаме да правим хиляда неща за дома, за работата, за децата, за лицето и така нататък. Така че отделните елементи, разбира се, ще започнем с най-базовите неща, ще надграждаме материала, ам, като уръдия на труда ще използваме най-различни продукти. Разбрахме се да ви ги даваме ден за ден какво да си приготвяте. И ще използваме ръцете и гуашата. Така че, ако решите, може да си направите и едно сетче предварително с някои от продуктите. Това е по ваша преценка. Стартираме с или седнали, или прави рестарт на тялото. Така, най-известната техника за една минута тапинг. Така че, който иска седнал, който иска прав. Тази техника може да изпълняваме и през деня, но най-подходяща е сутрин. Само една секунда. Най-подходяща е сутрин, тъй като веднага енергизира тялото. Дали ме виждате? Мисля, че да. Така, Да, разтъркваме вижда се. ръце. Може и седнал да се прави. Така че, който както предпочита. Разтъркваме ръце и започваме потупване отдолу на кръка нагоре. Сега ще разбудим съседите. Сляпкането. Тупваме отдолу нагоре. Другия крак. Много енергична практика. Така, купваме духото. Работим, това е техника от китайска традиционна медицина, работим по меридиана. Нагоре, в областта на кръста, малко по-леко и на бъбриците. Отново потупваме, енергизираме цялото тяло. Корема. Ребрата. Гръдната кост. Допълнително ще спрем на гръдната кост, много важна зона. Трапециевидния мускул. И ръцете. От кичките нагоре и отдолу. И друга част. И завършваме, сядаме, който не е седнал, който е седнал. Така, изключителна техника, една минута само. Защо стартираме с главата и с челото? Така, челото е една зона, която е много стресирана, особено челото в комбинация с слепоочието. От релаксираното чело и глава зависят казусите с лицето. Почти 90% от казусите. Много често наблюдавам бръчици, всякакви неразположения се появяват точно защото има напрежение в мускултурата. Само да ви покажа, значи на тази кост на очите, двата мускула, които са ето така, тръгват от челото, са два огромни мускула, минават през целия скалп, през тила и се закачват за мускулите на врата. Така че релаксирането на главата, подобряване на кръвообращението към лицето е от изключително важно значение. Започваме с потупване. Тупаме върха на главата.
Тази техника може да си я правите не само сутрин, може да си я правите вечер за релаксация, може когато се почувствате пренатоварени. Минаваме към слепоочията. Имам толкова много неща да ви казвам, но няма да ви пълня главата още първия ден с информация, за да може постепенно да усвоим всичко. Слепоочията са огромен мускул. Вие тупате, аз ще ви покажа. Започва от областта на лицето и влиза в косата. Огромен мускул. Минаваме зад ушите, коста зад ушите. Това е най-бързия начин да вкараме свежа кръв към лицето. Отзад тила потупваме и минаваме през врата. Тупаме. Ако вечер си я правите тази техника, може да задържате малко повече, защото вечер въобще главата, врата имат нужда от повече релаксация и преминаваме към скалп. Най-стегнатата част в главата е скалп. И завършваме. Така че релаксирани мускули на главата автоматично означават по-свежо лице, по-спокойни мускули и затова започваме с базовата част, да можем да релаксираме челото и да можем да изолираме очите от челото. Това ще го направим като вземем един продукт, съвсем малко ще сложим от него на по-мазен крем или някакво масло, дори може и тамян стика да вземем. Така че за утре ще имаме кои материали да си подготвим. Сега може и белия равнец с нар, така че който каквото иска като продукт, може и крем, ако искате, ако не сте си сложили, може и крем да си сложим. Аз ще сложа стика тамян на цялото чело. Така, слагаме. А може, между другото, да ползвате и тези ролоните готови. Аз в случая съм взела магнолия и Blue Lotus. Така че кой каквото има. Ето, Дани. Дани, ти какво си слагаш? Белия равнец. Добре. Може да си сложите на челото, на лицето. Не знам дали ползвате стика. Аз го ползвам като някой път като основа преди крема. Така. Започваме с една много важна техника с показалец от междувеждието. Прекарваме показалеца към косата. Минаваме, нежно разглаждаме тази зона. С тези техники днес ще се научим да имаме красиво, гладко чело, отпуснато, от което зависи много околочната зона, клепачите и контура на лицето, колкото и да е странно, но с мускулите на челото са свързани и самия контур. Тази техника, която сега ще научим, може да си я правите сутрин, така че да влезем спокойни и свежи, хармонични в деня. Ако се повтаря повече, ако я повтаряме повече, може да я правим и вечер за релаксация. Сега с два пръста и въртеливи движения работим по междувеждието. Много важна зона. Може да правим тези движения в едната посока, може и в другата. Между другото, с тамяна стика много лесно се работи, защото това нещо се прави, тъй като той е по-твърд, се прави едновременно и кръгови движения, и освобождаване на емоциите, отпускане на мускултурата, а всъщност ефектите са много. Така, зоната на междувеждието е отпусната. Сега, челото ще обработим в няколко равнини, тъй като всеки човек е индивидуален и в някои случаи може да се повлияят от едната техника, в някои от другата.
Затова ще започнем с пръсти, разглаждане на челото от средата навън. Не отиваме много надолу, за да не смъкваме очите, така че започваме от средата до края на веждите. Разглаждаме усилието на пръстите според нашия комфорт. Може да е по-силно, по-слабо. Тази техника, приложена вечер, има изключително релаксиращ ефект, само че са необходими малко повече повторения. Така, с трениране на челото ще се научим да изолираме, да можем да говорим с очите, да реагираме, да ги мърдаме, в същото време челото да остава релаксирано, да няма бръчки и да се повдигат веждите. И минаваме към слепоочията в областта на лицето с въртеливи движения. Слепоочията зависят от мускулите на слепоочията, зависи контура, заедно с челюстния мускул, така че главата и слепоочията масажираме по възможност всеки ден. И тъй като земното притегляне работи 24/7, хубаво е през деня да има поне една лифтинг поза. Сега ще направим лифтинг поза за горната част на лицето. Започваме от веждите с широко разтворени пръсти нагоре към косата. И разглаждаме. Ако някой има паднали клепачи, обикновено падат клепачите в тази зона, малко повече набляга като повторение в съответната зона. Ако някой има в тази част, в началото до носа паднал клепач, малко повече набляга в частта точно началото над падналия клепач. Разклащаме с пръсти и завършваме. Това е днешната практика. Релаксирано чело, релаксирани мускули на главата и влизаме хармонично в новия ден. Силве, благодарим много. Много А, благодарим, беше изключително полезно и много Много приятно. хубаво. Благодарим. Много До- се радвам. За утре ще имате подготвени материали, но като, като това какво да си приготвите, но винаги може да си вземете нещо по ваш избор, защото повечето техники са акупресурни, масажни, така че сега, който си е сложил крема, вече може да слага слънцезащитата и да тръгва. Искам само да ви кажа две неща за слънцезащитата. Значи, или слагаме слънцезащита минерална, или по-добре никаква. Вие най-добре го знаете, тъй като сте от доста време в дотера. Така че, ако някой случайно няма минерална защита, по-добре да ходи по голо лице, отколкото да слага химични защити, които само вредят на кожата и вкарват токсини. Това е от мен. Хубаво е до вечера да си го направим пак, нали? Да. Да, значи Пускаме ако си до вечер записа. си го направите, направете повече повторения, ще влезнете в съня по най-прекрасния начин. Особено с тези практики, които отвеждат от междувеждието към косата. И въобще цялото чело. Лесно, Силвенце, много, много ти благодариме. Прекрасна си. До утре сутринта в До утре 7:30. сутринта. Прекрасен ден. Чао, чао! Утре, чао! Прекрасен ден на Чао, всички. чао. Ден, момичета!